Аз съм Дидо от PC Mania, а това е Playbox. The Sims е една от онези гейм поредици, които постоянно търпят развитие без да променят из основи формулата, която ги е направила успешни. Разбира се, всяко правило си има изключение за това на въпроса – добра ли е новата четвърта част на The Sims? Първите неща, които правят впечатление, са две. Интерфейсът е преподреден и опростен до такава степен, че всеки да може да се оправи с него само след 5 минути прекарани с играта. Друга приятна изненада е олекотената графична платформа и следващото от това светкавично зареждане на света. Системата за създаването на симовете е по-интуитивна от всякога и позволява да скулптурирате всяка зона на телата им. В The Sims 4 фокусът пада върху емоциите на вашите симове. Текущото емоционално състояние води до бонуси към определени действия. Ако човечето си е взело дълга вана и е щастливо, например, социализирането с други симове ще става по-лесно. Още една малка подробност. Симовете най-сетне са способни да правят повече от едно нещо едновременно. The Sims 4 е най-пълната и изпипана чиста част от поредицата. Въпреки липсата на някои глизоти, дори почитателите на франчайза има голям шанс да останат доволни. А сега останете с най-добрата българска музика само по Box TV. Списание PC Mania се завърна, този път в електронен формат. Вземете актуалния брой от etiresписание.com.